А та крава. Така. Кама някаква крава. О! Представо, че. На кравата в устата. Изи. Да видим какво има вътре. Няма нищо. Дай го запалим. Сега ще го затворим. Добре. Това май трябваше да го правим. Не мога го отворя. Линко така. Не мога го отворя. Губли ми си твича. Нами пак те заребя. Принтер, пъсни са на теки. Пъсни са, ама не мога се пъсна, брат. Пъсни са. Даже дори не знам какво означава пъсни са. Пиши го в Google, чек. Нали, момче, аз за това се сетих. Нали, аз кача някакви такива с престранни думи. И просто отварям Google на другия екран и го проверявам. Ау, играч. Разбивач. Губли да дестроя, Райлен кам къв дестроя на какво? Пуси дестроя! Аз бях ли ти... Аз бях ли ти пратил, имаше една снимка там с... Да пуси дестроя. Ще ти кажа аз на теб кой заребявам. Саркастик смайл. Ау. Те саркастични усмивки ги намирам по-страшни, отколкото тази игра. Бълг към дире. Що бе, че? Абе, сигурен! Я пребро среща, братле, колко блока са по дължина, е така като от тук. А той сигурен в разговора, ли? Мислим, че да. И зас му ушите, бе. Също ще кажа. Да, бе, в разговора. Ей! 8. Какъв колко са? Едно. Радвам се. Ей! Хубаво. Поле съм те накарал да се радваш. Я, брат, ме свали долу. Така. Ме свали ме долу, не мога да сля... Не, чакай, ще скочи във водата. Абе, джедай. Така, от къде че обикавам сигурно един час. Каква оценката ти за Сего Тепа? Ясно се съща... Е, ни смисъл човек, клавиатурата на мен ми е адски удобно, така че... Даже не знам къде е за една... Не губих се. Дава ми, казвай на къде е пътя. Трябва ми помощ. О, приятел? Да. Добре, намери си такъв. Никакъв шанс. Тук май вече съм бил. Да, отворил съм вратата. Така. Бело. Трябва май да намира изхода. Да, ай, много сигурен, ти... братле. Можеш ли да ми дадеш от некъде... 100... Ох, 100. Два стака с стъкло, човек. Че, за това какво е? Това е тако. Да, ме благодаря, че наистина ми помогна. Хубаво, че си ти, иначе не ще се справя. Толкова пак съм мазни, момче. Я повярвам, че искаш да знаеш. Така. Пък и беше супер саркастично. Точно като смивката й. Бълг те играе тук много. Не, че тук отлича от един час само обикавам. Чай сега бим тази стайчка. Мисля, че не съм бил тук. Борга, ти горе имаш камъни много, нали? Нямам си на идея. Оу! А защо си нямаш на идея? Мишай. Ай, мерец, си ли ми... Кой капринтер, дъж?
А, намерих го последния кристал и сега. Мерси, манче. Да, намерим изхода. Да си жив и здрав, сигурен. Да умреш, момче, малко по-бавно, отколкото който си нас. Да, за да може да видиш, момче. Ще ставам по-сигурен. Че ставиш ти. Ще ставам по-сигурен. Прозвуча като ще ставам по-мъдър, нещо този сорт. Да, брат, което е общо взето не е възможно. Дигнал съм на по-височко. И сега се връщаме. От кое дойдохме? Наоми, нупа. NP. Какво ми е писал в Facebook, че я видя? КП. Към амнезия. Какво става да принтер всичко една 6, братле? Строиме много. А, като ти казвам много, значи и верно много. Found the 6 crystals, wow! You shall not burn! You shall burn! Чай пак да си във Фейсбука. You shall not win any League of Legends game. Kappa time. Kappa 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, oh! Дай ме му оттам на... Пинтеони, гуштеони. Ко е? Зна, знам, че е нищо, момче. Защото ако беше нещо, щеше да плачкаш. Садна, ман. Да. Йоло. Оооо! Ко става тука? Фак. Йоло. Сериозно ли? Йоло. Те ме ганг баннаха, мръсници. Бате, какво играеш, бе? Амнезия. Какво искаш да кажеш, че умираш на амнезия? Да. Ти колко си слаб. Няма, вече съм на крачък. Сега ще е прерати играта. I just don't give a fuck, my friend. Вишай. Do you know why, my friend? Because you're a fucking retard. Лол. Лол. Лакс, бейкър мейкър, мастър мейкър, фикър. О, да, о, да, точно ми стигнаха. О, да. Ааа, бата, сериозно ли? Нищо другото ще го разширим, така му се виждаше тесно, момче. О, get wrecked! Камерата там долу ни пречи на субтитрите, не би трябвало да пречи, Брумекс. Аз ме така ги виждам. Добре със.
Има ли си порив в носа? Я бръкни за ремене. Е, сега ще бръкна, чек, само един момент. Само... Момент. То, бръкнах. Чарим. А, е сигурен, брат, тук ли си? Сори, брат, нямам никакъв мър, сори. А, как се е горе на борката от това и виж дали има скали, момче? В смисъл, не скали, а кобълстон. Оп, нямам марсоли, съжалявам. Някой друг път, дами и господа. Но не и низ. Значи борката е репортна, момче. Чек, аз имам... Оооо, 10 стака, дай ги, момче. Тия са животоспасяващите 10 стака. И уважаеми зрители, като никой до сега сигурен е полезен, забележете. Това е за нигаване. Брумак, слапа е, мъсник. Майка, мъсник. Чай сега. Какво трябваше да правя? Мисля, че трябваше да сложа и тая кофа тук. Не. Обърни се, принтере. Чакай, братле, това първо трябва да бутна. И тогава ще се обърна. Така. А брат, не ми изхвърля целия си боку, който го имаш. А, не мога. Що ми кажеш, Брумакс? Няма спора. Вришен е чорап, носен от скунгс. Вау. Тебе батала. Къде бе батала? Get wrecked, mate! Get wrecked, mate! Сигурен, братле, вземи си и тия, които са ти на земята, човек да не хванат... Ой, не бе! Вземи ги тия, които са на земята, човек, да не хванат да изчезна, защото ще ми трябва да съдна. Кво е това? What the fuck? Оу, фак, не, не, не. Шит. А, GG. Аааа! Сериозно ли? Yeah.